Докато разни търговци на едро и на дребно не престанат да гледат на търговията с лекарства като на търговия само за пари и обороти, вместо да гледат на дейността си като на мисия в помощ на пациентите, ние ще провеждаме такива журналистически разследвания и ще ви ги представяме като сега. Защото темата не е от днес, не е нова, но се е доразвила, мутирала е и тече обществен и професионален дебат по нея вече година и половина след разследването ни «Търговия със смърт» за лечението на онкоболните с лекарството Кейтруда, когато ние с помощта на Европейската верификационна система установихме, че една и съща опаковка с животоспасяващото лекарство се прилага по документи на двама пациенти в две различни болници, което е невъзможно. И поставихме въпроса: това означава ли, че единият или и двамата пациенти не са получили лекарството чрез вливане със система? Отнемат ли медицински лица лекарството от онкоболните, за да се продаде то в чужбина като криминален реекспорт на цени в пъти по-високи? След това наше разследване държавата се размърда и предишното служебно правителство през 2023 направи законови промени и верификацията стана вече задължителна, за да може здравната каса да плаща животоспасяващите и скъпоструващи лекарства. Ако болниците и аптеките не изпратят в отчетите си към здравната каса опаковките с лекарства с техните уникални серийни номера, доставени или приложени на пациенти, тогава здравната каса вече не плаща тези опаковки. А ако има дублирани серийни номера, тогава касата не плаща втората опаковка. Тя не се реимбурсира. Само че държавата спря до тук. Нито Министерството на здравеопазването от сегашния служебен кабинет в двата си последователни мандата през 2024 до сега, нито депутатите от предишното 50-то Народно събрание изпълниха до край задължението си към пациентите, към тези, които чакат живот чрез лечение с скъпоструващи лекарства. Защо твърдя това? Защото още два написани кратки текста за промени в закона вероятно седят в някакво чекмедже в Министерството на здравеопазването и служебното правителство досега не го внесе в парламента. А депутатите се правеха, че не знаят, че не са изпълнили дълга си до край към пациентите, така както горещо обещаваха по време на скандала с нашето разследване за онкоболните. Единият текст, който трябва незабавно да бъде приет в закона, е за това въпросните серийни номера на опаковките на лекарствата да се вписват във всички счетоводни документи, във всички фактури, доставки, стокови разписки и товарителници, защото без този атрибут на едно лекарство, както аз го нарекох егенето на лекарството, всички схеми и измами ще продължават. Хаосът на пазара на лекарствата тече с пълна сила. Никой не може да докаже кой каква опаковка е доставил на една аптека. Законът не го изисква. Точно заради този хаос ние все питаме: достигнало ли е лекарството до пациента вкъщи, на неговия адрес? Оригиналното лекарство ли е това? Или нещо друго е пъхнато в кутийката? Например, лекарство от контрабанден внос или фалшиво лекарство? И кой точно е отговорен за това? Производителят, вносителят, дистрибуторът или аптеката? А българските депутати години наред не искат да криминализират криминалният реекспорт на лекарства. За едни картофи менте може лесно да бъде осъден всеки търговец от кварталния пазар, но за лекарства менте не може, защото в наказателния кодекс това да продаваш лекарство с неясен произход или да го продадеш два пъти не е престъпление.
А вторият текст, който сякаш се укрива от служебния кабинет и до сега не беше внесен за приемане в Народното събрание, е текстът за НАП. Затова и Националната агенция по приходите да се включи в контрола на пазара на лекарствата. След като виждаме, че контролът по Закона за лекарствата на Изпълнителната агенция по лекарствата не е ефективен и че този контролен орган бездейства в редица случаи след подадени сигнали, а и след като се говори, че има опънат чадър, съвсем естествено е да се включи и Националната агенция по приходите и да проверява пътя на всяко лекарство чрез насрещни проверки, защото само насрещните проверки могат да засекат измамните схеми. Пълно безумие е НАП да има задължение по закон да разкрива измамни схеми за фалшиви парфюми, например, а да няма задължение да разкрива схеми за фалшиви лекарства, които спасяват живот. Ако НАП се включи в контрола, може и чадърът върху криминалните схеми с реекспорт на лекарства за много пари да изчезне. А и още нещо много важно. И служебният кабинет, и предишното Народно събрание не направиха нищо за пълното съвместяване на всички електронни системи, свързани с здравеопазването у нас. НЗИС, СЕСПА, верификационната система, системите на болниците, РЗИ и медицински надзор. Ако депутатите бяха гласували такава пълна връзка и синхрон между отделните електронни системи, за които настоява отдавна информационно обслужване, именно за да има едно наистина ефективно електронно здравеопазване, тогава само с едно кликване на компютъра много лесно ще се види, например, откъде пристига една опаковка с лекарството Елеквис със своя уникален сериен номер. Кой го е доставил на аптеката и при кой пациент е отишло то, изписано с електронна рецепта. И дали пациентът го е изпил, за да си разреди кръвта и да не живее в риск, или пък същата опаковка с Елеквис е отишла на друго място, в друга аптека, за да се продаде отново, втори път, за още пари. Ето, това ще ви разкрием днес. Как бездействието на държавата да промени законите така, че да защити пациентите, мимикрира в нови схеми за продажби на лекарства, но не в болниците, а в аптеките. И вместо да отговарят на журналистически въпроси, някои търговци на лекарства продължават да говорят за търговска тайна. А здравето и животът на хората не са тайна. Напротив, обществено значим проблем са. И за това ще говорим на висок глас. С помощта на Европейската верификационна система правим нови разкрития. Лекарството Елеквис, произведено от Pfizer. То е кръворазреждащо лекарство. Избрала съм от системата само една опаковка със съответен уникален сериен номер и лекарството Кодиован, произведено от Novartis, което се предписва при високо кръвно налягане. От него произволно съм избрала 3 опаковки със съответните уникални серийни номера. И двете лекарства се реимбурсират от здравната каса с нашите пари, с публични средства. Тези общо 4 опаковки цитирам като данни от Европейската верификационна система. Ще се позова на данните, защото тази система е създадена в Брюксел за всички държави членки на Европейския съюз, а целта е да се откриват фалшивите лекарства. Тази система всъщност проследява пътя на опаковката и ако има проблем, системата алармира, изпраща сигнали. Тогава Българската организация за верификация на лекарствата пише доклад до Изпълнителната агенция по лекарствата, че има проблем. А аптеката, която е видяла, че една опаковка свети в червено, е длъжна да сигнализира също агенцията по лекарствата. И агенцията трябва да направи бърза проверка. Защо системата бие тревога за дадена опаковка? А междувременно тези опаковки, които са светнали в червено в системата, трябва да се карантинират от аптеката, да се отделят от другите лекарства и да не се пипат, докато не се изясни казусът фалшиви ли са тези лекарства или не.
Само че вижте как се случват нещата по-български. Според Европейската верификационна система, една опаковка с лекарството Еликвис със серия номер 34 57 10 84 44 66 на 10 юли 2024 година е доставена на пациент в аптека Марешки в София, в квартал Света Троица, на улица Георче Петров, блок 306. Пациентът е предоставил електронна рецепта и тогава фармацевтът в аптеката верифицира опаковката и я отписва от системата. И пациентът си отива вкъщи с въпросната опаковка Еликвис. Само че след месец и половина, на 30 август 2024, същата опаковка с Еликвис със същия сериен номер се появява в аптека Гален 14 в квартал Люлин в София. И фармацевтът там също прави опит да верифицира опаковката. Но тогава системата изписва следното. Краен потребител 1, това е всъщност аптека Марешки, отпуска опаковката, като променя статуса от активен, светещ в зелено, на доставено, supplied. Краен потребител 2, това е аптека Гален 14, прави опит за отпускане на вече отпусната опаковка. Тоест, един път доставена на пациент с рецепта опаковка с лекарството Еликвис в аптека Марешки, след близо месец и половина се появява в друга аптека, аптека Гален 14 в квартал Люлин в София. Но опаковката светва в червено, защото тя вече е доставена на пациент. Същото се случва и с другите 3 опаковки от лекарството Кодиован, които избрах от системата. На 10 юли опаковка Кодиован със сериен номер 10 50 90 47 59 34 79 се отпуска на пациент в аптека Марешки. Но на 28 август в същата аптека Гален 14 правят опит да изпишат втори път същата опаковка. На 8 юни 2024 в аптека Марешки доставят на пациент опаковка Кодиован със сериен номер 10 50 85 75 67 97 93. Но след 2 месеца и половина, на 28 август, тя се появява отново в аптека Гален 14 и правят опит да отпуснат вече отпуснатата опаковка. А на 10 юли 2024 в аптека Марешки отпускат на пациент опаковка Кодиован със серия номер 10 59 04 23 38 88 25. Но на 28 август същата опаковка се появява в аптека Гален 14 и тя светва в червено при верифицирането й, защото вече е отпусната на пациент в аптека Марешки. Само 4 опаковки със серийни номера съм избрала от верификационната система за по-лесното им проследяване за журналистически цели. А Българската организация за верификация на лекарствата веднага тогава е написала доклад до Изпълнителната агенция по лекарствата, за да им съобщи този проблем с светналите в червено опаковки на двете лекарства. Но няма данни за извършена проверка веднага от контролния орган, Изпълнителната агенция по лекарствата, за този казус. Затова ние сигнализирахме Националната агенция по приходите и Националната здравноосигурителна каса. Те започнаха проверки, които все още не са приключили. А ние продължихме с нашето журналистическо разследване. Къде са отишли опаковките Еликвис и Кодиован, след като в аптека Марешки са ги доставили на един пациент с рецепта? И защо те са се появили втори път в аптека Гален 14 в квартал Люлин в София, след близо месец и половина? Най-напред отидохме в аптека Гален 14, защото там е мястото на невъзможната случка. Добър ден, кой е фармацевтът тук? Кой?
Кой е отговорният фармацевт? Аз съм Валя Ахчиева. Искам да ви питам за едни 3 лекарства, които сте верифицирали втори път през месец август. Да, нека да свърши пациентът. Искаш, излезеш ли? Вие ли сте отговорния фармацевт? Здравей. Вие как се казвате? Кажете за какво сте. Еликвис и Кодилован. Защо през месец август сте верифицирали по 2 пъти това лекарство? Кръворазреждащо? Имате. Защото въпросът е от висока обществена значимост и защото година и половина правя разследвания точно за това. И за това искам да ви попитам защо едно лекарство, което е отпуснато в друга аптека, вие го отпускате втори път. Имате ли някакви документи, с които да сте? Да. Ето, мога да ви ги покажа. Елате. Елате, ще ви покажа документите. Става дума за лекарства. Ето вижте. Така да снимате. Това е извадка от Европейската верификационна система. Тук пише Елифис, пише София Макс, пише Гален 2011, ЖК Люлен, булевард Захари Стоянов 31. На 10 юли 24 година в първата аптека са верифицирани веднъж. Виждате го, нали? Аз го виждам, но това вижте, след това вашата аптека на 30 август го е верифицирала, нали? Това обясних. Само и вижте какво пише. Да вижте добре и с него. Вижте какво е написала системата. Няма да говорите. Вижте компютъра какво е написал. Пак ви обясних, когато дойде управителя тогава. Аз не мога да ви отговоря. Вие верифицирате ли? Аз не верифицирам. А кой верифицира? Обясних ви, като дойде управителя, тогава може да говорите с него. Вие нали знаете, че това беше проблем последните 2 години, че държавата промени закони, разследванията ми за Кейтруда. Повече няма какво да ви кажа. Обяснихме, нямате по принцип право да снимате. А как се казвате? Не съм длъжна да ви казвам. Добре. Въпросната аптека Гален 14 е стопанисвана от юридическото лице Гален 2011, представляваща магистър-фармацевт Веселина Вълчанова. Тя е публична фигура, защото е и в управителния съвет на Асоциацията на собствениците на аптеки, заедно с още няколко други известни фармацевти. Това юридическо лице Гален 2011 има и аптека в град Пловдив. Това е аптека Гален 15 на улица Пещерско шосе 133. Верификационната система показва още шокиращи факти и за въпросната пловдивска аптека Гален 15. На 26 и на 27 август 2024 година в тази аптека са направени опити за верификация на опаковки с лекарството Енбрел. Това е скъпо струващо лекарство за болни от ревматоиден артрит и няма как да подминем информация за него, защото е много атрактивно лекарство за реекспорт. 73 сигнала е подала верификационната система за опити за верификация на Енбрел, а на 15 август 2024 е направен опит за верификация и на опаковки с лекарството Роактемра, произведено от Рош. И то е за болни от ревматоиден артрит. И то е атрактивно за реекспорт скъпоструващо лекарство. 22 сигнала е отразила системата за опити за верификация на Роактемра. Само че верификационната система е отхвърлила верификацията на Енбрел и Роактемра, защото системата не е прочела серийните им номера. Системата е изписала, че опаковките нямат серийни номера. Поисках потвърждение на тази информация от Българската организация за верификация на лекарствата. И ето какво ми отговори изпълнителният директор госпожа Илияна Пълнова. Уважаема госпожо Ахчиева, във връзка с ваше запитване потвърждаваме, че Гален 2011 ЕОД, аптека с адрес в град Пловдив, булевард Пещерско шосе 133, вход В, е генерирал сигнали в системата за верификация на лекарствата за лекарствени продукти Роактемра и Енбрел, както следва. 22 сигнала тип А3
серийният номер е неизвестен за опаковки на лекарствен продукт Роактемра на 15 август при опити за верификация на опаковките. 73 сигнала тип А3. Серийният номер е неизвестен за опаковки на лекарствен продукт Енбрел на 26 и 27 август 2024 при опити за верификация на опаковките. При всички сигнали системата е отчела ръчно въвеждане на серийните номера. От информацията в отчетите, които генерират в системата за верификация, можем да потвърдим броя на сигналите, но не можем да потвърдим колко точно са опаковките, тъй като е възможно да са правени неколкократни погрешни опити да бъде въведен кодът на една и съща опаковка, а също така е възможно да не са въведени кодовете на всички опаковки, които са били включени в сделката. Броят на опаковките може да бъде потвърден само след проверка на първичните документи и записите в софтуера на аптеката, ако има одитна следа. Всички сигнали са своевременно докладвани от Българската организация за верификация на лекарствата на Изпълнителната агенция по лекарствата. С уважение, Илияна Пълнова, изпълнителен директор. И къде са сега тези опаковки с Енбрел и Роактемра? Къде са отишли? При кои пациенти? След като са без серийни номера. Затова, излизайки от аптека Гален 14 в София, аз се обадих по телефона и на аптека Гален 15 в Пловдив. Аптека Гален 15 в Пловдив ли сте? 15, да. Да, здравейте. Може ли да говоря с отговорния фармацевт? Само... Кой е, ако търси? Аз съм Валя Ахчиева, журналист. Добре, може само малко по-късно да се обадите? Не, просто искам да питам, оправихте ли си хладилника във вашата аптека? Това исках да питам. Оправихте ли си хладилника, който е бил развалил кодовете на опаковките на лекарствата Енбрел и Роактемра? Обадете се малко само по-късничко. Кога? Кога? Кажете. Не знам, примерно след час. Добре, благодаря. Когато позваних след час в същата пловдивска аптека Гален, вече никой не се обади. Никой. Път на абонат в момента е изключен или извън обхвата. The subscriber's telephone is currently not switched on or is outside network coverage. Нашето журналистическо разследване установи, опаковката с лекарството Еликвис, чийто сериен номер завършва на 2 шестици, както и трите опаковки с лекарството Кодиован са серийни номера, завършващи на 79, 93 и 25, всъщност са продадени втори път в аптека Гален 14 в квартал Люлин в София. Но са продадени на човек на свободна продажба, без рецепта. Ето, вижте. Кодиован. Касовият бон показва, че на 28 август тази година на един и същи човек са продадени 6 опаковки от лекарството, от които 3 опаковки са с нашите серийни номера, според системата на аптеката. Защо са продадени без рецепта? А на 19 септември тази година, т.е. след нашето посещение в аптека Гален в квартал Люлин, един блистер от опаковката Еликвис със сериен номер, който завършва на 66, също е продаден на свободна продажба на човек. А на 13 и 24 септември са продадени още 2 блистера от същата опаковка. Това доказва електронната система на аптеката и тази продажба е без рецепта. Поисках повече подробности от Българската организация за верификация на лекарствата точно за тези опаковки и вижте колко е любопитна табличката. Въпросната опаковка Еликвис, чийто сериен номер завършва на 66, на 10 юли е дадена на пациент в аптека Марешки, както вече знаем. А след това има цели 5 опита за верификация на същата опаковка Еликвис в аптека Гален 14. Най-напред на 30 август, после на 13 септември, след това на 15 септември, отново опит за верификация на 19 септември
И петия път верификация на 24 септември. Като резултат опаковката Еликвис е продадена на свободна продажба, без рецепта. Какво тогава са доставили и на кого в аптека Марешки, след като виждаме каква усърдна верификация тече във втората аптека, в аптека Гален 14 в квартал Люлин в София? Оказа се, че опаковките Еликвис и Кодиован са доставени на една възрастна жена на 85 години, която живее в София. Нейният личен лекар, доктор Нели Михнева, ги е изписала в електронна рецепта. Само че какво се е случило с тях? Вземала ли е лекарствата възрастната жена или не? Какво лекарство е имало в тези опаковки? Или лекарството е поело в някаква друга посока, за да стигне във втората аптека, Гален 14? Разбрахме, че инспекторите от здравната каса няколко пъти са търсили възрастната жена, но не са успели да я открият. Дори в нас се появиха съмнения, че някой осуетява опита на здравната каса да направи анкета с пациентката, защото касата има право на това. След като тези опаковки са платени на аптека Марешки, след като те вече са реимбурсирани с публични средства, касата може да провери стигнали ли са опаковките с лекарството до жената. Затова и ние тръгнахме по пътя на реимбурсираните опаковки Еликвис и Кодиован. Пътят на въпросните опаковки тръгва от аптека Марешки в квартал Света Троица в София. Добър ден! Вие ли сте на улица Георче Петров? Входа ви от някъде, а къде? В блок 307 ли сте? Аптека Марешки. Ние бяхме на Георче Петров. Да, сега се преместихте ли? Но то много давно, може би 3 години вече. Кой е фармацевта отговорния исках? Аз съм Валя Ахчиева. Исках тук по един документ за електронно здравеопазване. Кой верифицира? Колегите? Да, значи който верифицира, защото е свързано с верификационната система. Как бихте коментирали този факт, че лекарства, които са излезли с опаковките си от вашата аптека и са изписани с електронна рецепта на пациент, след 1 месец са отишли в друга аптека? Аз не съм запозната с случая. По принцип, дали сте чували, дали знаете? Чакайте, имахме проверка. Тук бяха дошли от НАП, бяха дошли от... Здравната каса. Точно така и проверяваха някакъв такъв случай, но не ни обясниха за какво и че е намерена в друга аптека. Да, но понеже аз имам доказателството и за това, как бихте го... Не може да се получи такова нещо, нали, принципно. Защото тук възниква въпросът дали същите опаковки са отнесени от пациента, на когото сте ги доставили. Да, точно по този повод дойде здравната каса. Аз не съм била тук, бяха колегите. Може би по-подробно ще ви кажат. А кой верифицира? Значи, който изпълнява рецептите. Нека който... Но то задължително се верифицира, защото иначе програмата не ви пуска. Не ни пуска. Да, вас ви пуска, но същите опаковки са отишли в аптека Гален 14 в Люлин след 1 месец и тогава на тях верификационната система им е дала вече отпуснато Supply, свети в червено. Вие от кого получавате тези? Получаваме лекарства само от нашия склад, който е FarmNet. Значи те там са верифицирани всички, при нас пристигат готови. Ние когато изпълняваме рецептата, тя се верифицира на място веднага и ако не е верифицирана, програмата ни я пуска. Да, при вас по документи изглежда, че всичко е наред, но се появяват опаковките във втора аптека. Вие при доставка на лекарството от FarmNet на фактурата вписани ли са серийните номера на опаковката? Да. Стигнали ли са опаковките с лекарствата до пациентката? 85-годишната жена, след като се оказа, че опаковките били получени в аптека Марешки не от нея, а от дъщеря й. Отиваме най-напред в квартал Илинден в София. Електронната рецепта с лекарствата е изписана на този адрес. И инспекторите от здравната каса са търсили тук пациентката. След като личният лекар е изписал 3 опаковки с лекарства на една 85-годишна баба в квартал Илинден на този адрес, това означава, че 3 опаковки с лекарства са влезли тук, през тази врата, за да отидат вкъщи.
Апартамент 8 е този ли? Ами ние сме 6, този е 5, 8 трябва да е директно, да. Баба търси. 85 годишна жена. О, не, тя не живее в тези два апартамента. Не живее? Не. Няма тук такава баба? Не. Познавате ли я? Не. Не? Не, но последния апартамент са... смисъл този отстрани е мъж и жена, Димо и Деси се казват, с 2 дечица, а накрая на коридора са пак мъж и жена, но не са на 85. Няма такава възрастна жена на адреса на електронната рецепта. Съседите не я познават. Отиваме в квартал Стрелбище, където бил живеел синът на пациентката. И той бил лекар. Впрочем, имало било 3 лекари в това семейство. Само че проверяващите инспектори от здравната каса не били открили и тук възрастната жена. Здравейте, аз съм Валя Ахчиева. На този адрес в ход Б търся апартамент 10, а долу видях, че има само големи номера апартаменти. Защо? Една 85 годишна баба, тук живее синът ти, който бил лекар. Да, на 7-я етаж. На 7-я? 7-я етаж от тази страна. Никой не отваря тук. След втория ни неуспех да открием пациентката с лекарствата, отиваме при личния й лекар. Сега отиваме при доктор Нели Михнева, която е личен лекар на 85 годишната жена и която е изписала електронна рецепта за въпросните 3 опаковки лекарства. Извинявайте, тук 2 доктор Михневи ли има? Да. Търся Нели Михнева, общо практикуваща. Може ли, за да не пречим на хората, аз съм Валя Ахчиева, идвам във връзка с онази 85 годишна жена. Не, проблемът е сериозен заради лекарствата, по чиято дира сме ние. Лекарствата, които вие сте изписали на жената. Има съмнение дали тя ги е приемала. Естествено, вчера пак идваха при мен. Защото същите лекарства след 1 месец са се появили в друга аптека и са продадени на друг човек. Нямам представа. Аз не мога да гарантирам пациентите откъде си взимат лекарства. Нямам никаква идея. Вие всеки месец ли изписвате? Не, 3 месеца. Тя е с 3-месечни рецепти и си идва. Както и вчера идваше, даже и ваксини сме поставили всичко. И понеже не живее на този адрес, на който сте написали електронната рецепта. Ми е подадено, даже вчера като идваха Стрелбище, нали така? Не, в Стрелбище не, написали сте и Линден. Ние бяхме там не живее тя. Не, Стрелбище е адресът, даже го проверявахме. Стрелбище е адресът на сина и тя наистина може да е там, но нали дъщеря ви е казала, че е на село? Да, но те си дойдоха вчера. От село, така ли? Да. Добре, и като си дойдоха, вие пак ли еликвисти кодиовани изписахте? Ох, чакайте, не мога. Това е много важно. На 5 юли съм ги изписала. На 5 юли? Да. На 5 юли са изписани тройна рецепта и тя си ги взима на 3 месеца. Сега променихте ли адреса на тази баба? Не, то край време е този, ето го. Стрелбище. То отдавна е този адрес. А защо в Илинден сте казали адреса? Ами на дъщеря е. Тя ли живее там? Да, дъщеря ми е подадена с адрес на Илинден. Какъв е проблема? Защо? Съмнение за фалшиво лекарство. Нали разбирате, щом европейската система засече, че една и съща опаковка е в 2 аптеки, следователно е фалшиво лекарство. И тук проявяваме загриженост към жената, която го е взела в този смисъл. Кой достави на втората аптека Гален 14, въпросните опаковки с лекарства, след като те вече са били доставени на пациент? Стана ясно, че доставчикът Фионикс Фарма България е доставил лекарства, от които може да са въпросните 4 опаковки. Затова ги попитах. Вие ли доставихте тези опаковки на аптека Гален 14 и откъде ги взехте? Получих отговор от Фионикс Фарма,
Колкото общ, толкова и формален. Цитирам: като търговец на едро нямаме нормативно задължение за проследяване на лекарствените продукти по сериен номер, а единствено по наименование, партиден номер и срок на годност. Фионикс Фарма България, като търговец на едро на лекарствени продукти, не поддържа в информационните си системи данни за серийните номера на лекарствените продукти и по тази причина обективно не можем да предоставим информация за доставката и продажбата с конкретните серийни номера от вашето запитване. Потърсих отговори на всички възникнали въпроси в разследването ни относно аптека Гален 14 в София и аптека Гален 15 в Пловдив. Тогава получих отговори от Веселина Вълчанова, представляваща аптеки Гален. Цитирам: уважаема госпожо Ахчиева, благодарим ви за изпратените въпроси. Аптеки Гален са отговорни участници в пазара на дребно на лекарствени продукти и спазват всички изисквания на действащото законодателство относно отпускането и проверката на показателите за безопасност на лекарствени продукти. Това се потвърждава и от няколкото проверки, които последните седмици имахме от различни институции, след които не са открити и констатирани нарушения. С оглед на това, всяко твърдение за пропуски или нередности, свързани с нашата дейност, би било клевета. В годините аптеки Гален са изградили отлична репутация и нямаме констатирани незаконосъобразни практики в нашата дейност. Нашата дейност е единствено и изцяло ориентирана към предоставяне на качествен и компетентен достъп на пациентите до фармацевтичните грижи. Моля да подходите с нужното внимание към обективността на вашето разследване, конкретно по поставените въпроси. Искате информация за различни продукти от различни аптеки и различни периоди. Данните, които посочвате, са грешни и нереални. Информацията ви не е вярна. В аптеки Гален се верифицира всяко едно лекарство чрез законно установените начини. Работата на аптеки Гален със здравната каса доказва това. Моля да имате предвид, че всяка публикация, която не е съобразена с действителните факти и обстоятелства, би могла да наруши правилата на обективната журналистика. Данните, които цитирате, не са верни, но това е нормално, защото няма законосъобразно обяснение как разполагате с тях. В този смисъл моля да се съобразите с отговора, който ви изпращам, тъй като явно сте подведени от неофициалния ви източник. В рамките на добрия тон ви съветвам да не се опитвате да опетнявате и злепоставяте нашата компания с неверни твърдения, невярна и непотвърдена информация и спекулации. За подобни действия ви уверяваме, че ще потърсим съответната съдебна отговорност. Според актуалната съдебна практика в България, всяко лице, което уврежда добрата репутация на друго юридическо или физическо лице, дължи обезщетение според нанесените вреди. Веселина Вълчанова. С заплахите съм свикнала, така че това няма значение в случая. Важен е един друг въпрос. Тази европейска верификационна система за борба с фалшивите лекарства, на която се позовавам, грешна и невярна ли е тя? Попитайте в Брюксел, госпожо Вълчанова. Професор Момчил Мавров, подуправител на Националната здравноосигурителна каса, съобщи резултатите от проверките на касата в аптека Марешки и аптека Гален 14 в квартал Люлин в София. Професор Мавров, преди година и половина установихме, че едно и също лекарство, Кейтруда, се прилага на двама различни пациенти в две различни болници. Това беше порокът. Сега установяваме, че едно и също лекарство се продава в две различни аптеки. Защо сега, след година и половина, това е възможно? Причините са няколко, но нека да започнем от най-важната. Всяка опаковка лекарствен продукт си има номерче. Има си ЕГН. Това е серийният номер на опаковката. Към момента информационните системи, с които разполагаме и с които разполагат институциите, нямат възможност да проследяват серийния номер на опаковката. И тази възможност се използва. Затова
когато се извършва такъв контрол, който следва да осъществи пътя на една опаковка, говорим за опаковка лекарствен продукт, а не за самия вид лекарствен продукт, когато трябва да се проследи пътя на този лекарствен продукт, се налага да участват различни институции. Национална здравноосигурителна каса, Национална агенция по приходите, Изпълнителна агенция по лекарствата, за да обхванем всички аспекти на контрола и за да намерим съответната опаковка. Да. Как ще ми обясните? Аз ви показах всичко, запознах ви, сигнализирах ви. Вие отидохте на проверка в аптека Марешки, в аптека Гален в квартал Люлин. Вие какво установихте? Установихме, че ако колегите от Национална агенция по приходите не бяха извършили проверка във втората аптека и не бяха проверяли касовите бонове, не бяха установили, че на свободна продажба са отпускани лекарствени продукти с определени серийни номера, ние никога нямаше да разберем, че едни и същи лекарствени продукти, едни и същи опаковки веднъж са отпуснати и реимбурсирани, са платени от Националната здравноосигурителна каса и втори път са реализирани на свободна продажба от друга аптека. Тогава вие за вас, това разбира се е хипотеза. Каква хипотеза може да има? Какво са продали във втората аптека? Какво е пила възрастната пациентка, след като си го е взела от първата аптека? Няма смисъл да разсъждаваме какво е пила възрастната жена. Възможно е да не е пила и лекарства дори възрастната жена. Със сигурност, когато не може да се докаже произхода на едно лекарство, ние го приемем за фалшиво. Така че тук и самите пациенти, здравноосигурените лица и всички граждани трябва много да внимават, защото явно има пропуски в системата, които дават възможност фалшиви лекарства да бъдат реализирани по един или друг начин на пазара. Какво ще предприемете спрямо двете аптеки? Какви нарушения открихте? Какви ще има ли санкции? По отношение на първата аптека... Първата аптека, тая Марешки, която е отпуснала с електронна рецепта на пациентката, вие сте реимбурсирали и по документи всичко е наред. Точно така, и по документи там всичко е наред. Беше извършена проверка в началото на месец октомври. Работим по съгласно индивидуалните договори, които имаме с аптеките. Ние не можем да излизаме от рамките на нашата компетентност и от рамките на клаузите на индивидуалните договори, които имаме. Да, но не е ли съмнително това, че вашите инспектори 3-4 пъти търсят тази пациентка, за да видят какво е пила, как е пила, дали е пила и не могат да открият тази пациентка? Много е съмнително. Аз лично щях да се замисля, след като ме търсят от Националната здравноосигурителна каса няколко пъти. Търсихме и личния лекар, търсихме и дъщерята на жената, която е възрастна около на близо 90 години. Няколко пъти се опитваме да издирам възрастната жена, за да вземем декларация, за да проверим са опаковките, за да проверим медикаментите, които тя би трябвало да е взимала за нейните болести, хронични заболявания. Но се оказва, че нито тя, нито дъщеря, нито личният лекар някак си се ангажираха с този случай. Ще има нови проверки по отношение и на двете аптеки, като естествено за тези суми, които са били получени без основание, тъй като НАП достатъчно ясно удостовери, че става въпрос за опаковки, които са продадени 2 пъти. Има ли извършени нарушения във втората аптека в квартал Люлин, Гален 14, там където е извършена повторната продажба? Категорично има извършени нарушения. Първо, тези лекарствени продукти са отпуснати, са продадени без рецепта. Това е първото нарушение. Второ, всички аптеки имат задължение да верифицират, независимо дали работят с касата или не. Те са направили опит за верификация. Този опит за верификация най-вероятно е завършил безуспешно. Защо тогава са продължили? Да, навсякъде излиза съплайт, системата казва свети в червено. И най-накрая, след като свети в червено и системата показва, че продуктът веднъж е продаден, което означава, че най-вероятно е фалшив или има злоупотреба, или има престъпление в случая, защо се продава втори път. Ето го и третото нарушение. Проблемите са сериозни и сега остава да питам какво ще направите. Закон за лекарствените продукти
хуманната медицина. Проектът за закона е подготвен и то с изменения, в които са предвидени точно такива мерки, като например, това, което мога да кажа, е включване на Национална агенция по приходите и агенция Митници в тази интеграция на системите, в този процес на контрол, за да има проследимост. Да, ако не беше НАП, нито вие, никой нямаше да знае какво се е случило в аптека Гален 14. Точно така. И друга съществена промяна, която е подготвена в този закон от колегите от Министерството на здравеопазването, е включването на СЕСПА в Националната здравно-информационна система, като част от нея. Наистина има още какво да се желае. Надявам се, между другото, по-бързо да бъде внесен този закон. Не знам дали е на обществено обсъждане, но последно си спомням, че беше готов още преди 2-3 седмици. Да, но цяла година е загубен. Да, за съжаление, 1 година и повече може би е загубена. А серийните номера не са ли те най-важно за тази проследимост? Не може един дистрибутор, един доставчик да казва: не знам какво съм доставил на аптеката, дали тази опаковка аз съм доставил, и аптеката да не знае дали тя е купила. Това меко казано е цинично. Вижте, може би за първи път вие правите това разкритие, че именно серийните номера са в основата на проблема. И че трябва да обърнем внимание именно на серийните номера. Ако ние не можем да ги проследим, няма как да осъществяваме пълен контрол върху всяка опаковка. Има нарушения в аптека Гален 14 в София. Това потвърди подуправителят на здравната каса професор Момчил Мавров. А за доставките на лекарства в аптеките, при които никой търговец не знае какво точно е доставил и какво точно е купил, отговорността за това ще търсим на 2 места. В Министерството на здравеопазването, което най-после трябва да внесе в новото Народно събрание поправките в закона. И новите народни представители, които трябва да имат политическа воля, за да гласуват тези промени. За да спрат да говорят някои за търговска тайна, когато става дума за живота и здравето на хората.